Alô? Alô, что правильно? Обещала потом, что ты же... А ты, io sì. Не, А questi te. абе, я съм супер чувствителна. Куда ти се парна, бе? Ще не кажеш, че си чувствия сепариран. А море варил jedan punč, jedan klješt. Това е ток макияна, че те наям, че те гутнаме от майна, бе.